Сега, добър вечер, лампичката седна. Сега, аз ще демонстрирам, че съм изкусителен шумфлуй кулфлуй с моята въртовчетка, грозната красивата Надя. Значи, Надя, виж сега какво ще направиш. Само ще се обърнеш, ще докосна 7 пъти, няма да мога да клекнеш. Клекнеш е така, катафално го на раменете и казвам клекаш. Ама на земята или на леглото? На земята, ама... Айде на леглото, по-добре, къде ще клякам? Не, е тук. Като ти кажа клякай, правиш ето така. Чу? Клякаш додолу. Така. Като ти кажа клякай. Готова ли си? Айде, сега да почваме. 1, 2, първа точка. 1, 2, 3, втора точка. 2, 3, трета точка. Четвърта точка. Пета точка. Колко точки? 7, още една. Чакай, няма да клякаш веднага, чу. 7, чакай, като ти кажа, клякаш. Клякай. Адриане, как